Как мухите доминират планетата ни? Следва един разговор за скрития свят на убийците на охлюби, измамниците, лудия секс и многото глупави имена. Тайният живот на мухите ще ни представи доктор Ерика Макалистър от Природонаучния музей на Лондон, а за превод ще разчитаме на Петко Желязов, който е и водещ на събитие, за което ще стане въпрос малко по-късно. Добър ден! Hello. Hi. Много вълнуваща тема. It's a very exciting subject. Или поне афиша така изглежда. Мухите доминират планетата. Защо? Or at least the ad looks very exciting. It's like flies dominate the planet. Why? Well, they do. Ами те доминират планетата. So there's about 17 million flies per person. Има около 17 милиона мухи за всеки човек на планетата. За всеки човек. For every person. For every person. That's give or take. Това е приблизително. You know. Да. But there's a lot, and there's a lot of species. Има много, не само като бройка, но и като разновидности, като видове. Добре, това, че човешката популация се увеличава, сега станахме 8 милиарда, означава ли, че и популацията на мухите се увеличава? So does it mean that now that we are growing as a general, like human population, does it mean that the population of the flies is expanding as well, or there is no relation? It's really difficult to say because Сложно е да се каже, защото some of the flies are like humans. Some of them will hang around us. We know this. Някои от мухите обичат хората, обичат да стоят покрай нас и ние добре го знаем. But the majority of flies, like most other animals, are really being impacted by us. Но повечето мухи, както и другите животински видове, всъщност са така под нашето негативно въздействие. So for example, we've done lots of studies looking at long-term trends of flies in the UK. Например, правили сме страшно много изследвания за дългосрочните перспективи на мухите в Великобритания. The common flies that we find in our house and around. И типичната домашна муха, която познаваме в дома си. But a lot of the flies that we need for pollination, all of these sorts of ecosystem services, they're not doing well. Но тези, които са изключително важни за екосистемите и са отговорни за опрашването на растенията, които са важни за земеделието, те не се справят чак толкова добре. Заради човешката дейност. Because of humans, because of people. For example, one of the things that flies are really good at, and where everyone goes, oh, I don't like flies. But you wouldn't have chocolate if it wasn't for flies. Например, макар и да не обичаме мухите, много малко хора осъзнават, че нямаше да имаме шоколад, ако не съществуваха мухите. This is why I get everyone to like flies. Because there's a... Това е начинът, по който карам всички хора да заобичват мухите. There's about 20... The chocolate, the plant, I describe it as like the panda of the plant world. Растението шоколад го описвам често пъти като пандата на растителния свят. It's terribly and naturally reproducing. Много зле се репродуцира, се размножава. So in the wild it has about a 30% success rate. Затова в дивата природа успява само около 30% от случаите да се размножи самостоятелно. But in cultivation, in farms, etc., it's really, really low. Но когато биде култивирано, става пък съвсем по-нисък. And one of the reasons is и едната от причините that the plant itself, it's really, really long and complicated ovary. Че It's reproductive. И едната от причините е, че репродуктивната система на растението е изключително дълга. Which needs a tiny, tiny fly. И се нуждае от изключително малка мушичка, която да влезе вътре. So the only things that pollinated it was one tiny moth, one ant. Затова единственото нещо, което можеше всъщност да го опрашва, е една малка мравчица. And the flies. И мухите. Now, the interesting thing about these flies are these are the same family of flies that include the biting midges, the things that everybody hates. Сега интересното тук е, че тези тип мухи принадлежат към същия вид, към какъвто е и тази муха, която ние всички мразим. Тези хапещите мухи. Exactly. But you need, and the problem is we don't understand enough about these flies. Но проблема е, че не разбираме достатъчно за тези мухи, не знаем достатъчно за тях. We're wiping them out. И съответно ги унищожаваме. So when we have our plantations of our cocoa plants going up and down. Затова когато засадим нашите плантации с не шоколад, ами какаовото растение. The habitat where the flies live include the trees above the plants. Средата, която обитават всъщност мухите, включва дърветата, които се намират над растенията, над какаото. And the larvae live in the leaf litter underneath. И ларвите на мухите живеят всъщност в листата, които са отдолу. And so when we have these farms, we get rid of all of that habitat. Да, и когато засадим всичките тези ферми, унищожаваме всичките тези хабитати, в които обитават този тип мухи. So if you want your chocolate, you have to look after your flies. Затова, ако искате шоколад, трябва да се грижите за мухите.
Добре, а само за шоколада ли са отговорни мухите и заради какво друго трябва да ги пазим, защото говорите за тях с такава любов, сякаш за пчелите много често се провежда такава дискусия. So, what are some other reasons that we should protect the flies? Is it only because of the chocolate? Because the way you talk about flies is like you talk about bees, for example. So they're brilliant pollinators. So yes, so it's chocolate, mango, your cup of tea. All of these. Чай, манго, много други растения се опрашват от мухите. And they live up in mountains, in deserts. Те живеят в планините, в пустините. Where a lot of the bees are just like, no. Места, където пчелите всъщност не искат да отидат, защото им е студено, например. So full stop, that is great. But then the things that we all hate about flies, like them hanging around feces and dead bodies. Но после пък и останалите неща, за които всъщност не харесваме мухите, като това, че те се навъртат около трупове или около фекали. Actually, the flies are getting rid of them. Всъщност, мухите са тези, които ни отървават от тези неща. So we call them little hipsters. Наричаме ги малки хипстери. The primary recyclers. Те са основните рециклиращи организми на нашата планета. And so they're putting these nutrients back into our environment. They're getting rid of our waste. They are basically cleaning up after everything. Така че да, те отстраняват голяма част от замърсителите, от нашите продукти, които генерираме вследствие на консумация и по един начин ги рециклират обратно тези хранителни вещества в хранителната верига. Разнасят ли зарази? Are they spreading diseases? Yes, but so are humans. Да, но също и хората го правят. So yes, there is a problem with that. Да, има проблем с това, безспорно. And those problems are exacerbated by ourselves. И тези проблеми всъщност се увеличават заради нас самите. So we are definitely looking at these. Така че сигурно гледаме, изучаваме тези проблеми. And for example with mosquitoes, but we have to be very careful. Because mosquitoes are also pollinators. Например, същия проблем е и с комарите, но трябва пак да сме много внимателни, тъй като комарите също са полинатори, също опрашват растенията. And their larvae are bird food. И ларвите на комарите всъщност са храна за птици. So there's balances we've got to figure out how to readdress, to how to stabilize it. Да, и има много такива балансиращи фактори, които трябва да отчитаме и за които трябва да сме внимателни. Споменахте хапещите мухи и това са, те населяват цялата планета, нали така? You mentioned the biting flies and they do inhabit the whole planet, right? So flies are, this is why I love flies as well, because they get everywhere. Една от причините, поради които обичам мухи, е, че те са навсякъде. So I've collected them in the caves. Събирала съм ги в пещери. But they exist in lakes, at the bottom of lakes. Но ги има и на дъното на езера. They exist up mountains. Горе високо в планината. The Arctic. Има ги в арктическите зони. In the sea. В морето. So I can decide where I want to go and field work. Така че мога свободно да избирам къде искам да ходя да правя проучвания на терен. The world is my oyster or my maggot. Целият свят е моята зона, да. Казахте, че допринасяме за това те да изчезват, за тяхната популация. Предполагам, не допринасяме в моментите, в които ги убиваме с вестник, с много по-глобални действия вредим. Now you did say that we are influencing their populations and we are destroying them essentially. And I'm guessing that this is not happening because we are killing them with the newspaper. We have other more massive methods that we apply. So in fact the newspaper thing is quite interesting because of their vision, but I'll get on that in a minute. Всъщност това с вестник е много интересно, защото е свързано с начина, по който мухите виждат, но към това ще се върна след малко. But yeah, so the three things that impact on insect and all populations is land use change. Трите неща, които оказват най-голямо влияние върху популацията на насекоми и на мухи включително, е промяната на употребата на земята. And then with chemicals such as pesticides, fertilizers, as well as all the other things we're throwing into the environment. Разбира се, всякакъв вид химикали, като пестициди, торове и други неща, които изхвърляме в околната среда. And top of that, climate change. И разбира се, глобалните климатични промени. So originally, like if we went into new habitats, we'd destroy a bit, there would always be a little area that they could maybe go into and come back. But now there's so many different things impacting on them. Their populations can't cope with what's happening. Обичайно дори да заселим някаква територия и изгоним мухите оттам, те обикновено си намират своето парченце земя, където да се адаптират или да се върнат обратно, когато нас ни няма. Но в момента те са бомбардирани от толкова много фактори, че те просто не могат да се справят. И какво следва от това? So what's next? Well, we need to sort ourselves out. Трябва да измислим как да решим проблема.
But I mean, the whole thing is that there's all these species. They're really important for us to survive on the planet. But there are many things that we can learn about not just ourselves, but how to live better on a planet. I'm very much influenced by bio-inspired technology. Има не само една от причините, поради които трябва да ги пазим, не само защото те са важни за околната среда и за нашите биосистеми, а и поради факта, че има много какво да научим всъщност от тях и аз самата много се вълнувам от технология, която е, така да се каже, вдъхновена от животните, конкретно от мухите в случая. So, for example, the mosquitoes. Например, комарите. So everybody hates them. Всички ги мразят. Because they are piercing your skin and stealing your blood. Защото знаем, те изпиват ни кръвта, нали, и да, няма да го преведа това. But think about it. How on earth are they able to penetrate your skin without you realizing? Но нека се замислим, как за Бога те успяват да пробият кожата ни без да разберем? So you know afterwards, you're like, oh. Разбираш чак в последствие, нали? Почваш да се чеш. But this is because they have got these amazing mouth parts. And instead of just piercing your skin, it's basically like a pneumatic drill. И това е поради особеното устройство на тяхното хоботче, където то не е като игла, а е по-скоро като пневматична дрелка. So they are able to penetrate your skin about 400 times less force than if they were just to stab in. Така че те uspяват да проникнат в кожата прилагайки 400 пъти по-малко натиск, отколкото е необходим, за да проникне като игла. So we've just been through a pandemic and we've had a needle phobia is a real thing. Така че фобията към иглите, знаем, е доста масова. So why don't we look at these animals, and this is what we've started doing, and they're developing smart needles. И затова защо да не погледнем към устройството на хоботите и да погледнем към тези животни и не създадем нов вид умни игли? Гениално. It's brilliant. I know. and this is the thing. They've evolved over millennia, millions of years to their environment, to their adaptations and things like that. And this is why I want us to look at these things, because engineers to look at them, physicists to look at them, because they can do all these amazing but crazy things, and we're like, do you know what? Let's pay attention. И това е, че тези същества са продукти на милиони години еволюция и затова ми се иска учени и инженери да се вгледат в тези същества, за да открият всичките тези потенциални решения на нашите проблеми. За финал ви моля да се върнем на очите на мухите и други любопитни и малко популярни факти за начина, по който те живеят и са устроени. At the end, let's go back to the type of eyes that flies have and different other interesting attributes of their biology? Yeah, no, the eyes are amazing. So, I mean, have you tried to swat a fly? Yes. No, because it's bad. You don't want to kill them. But... Не се опитвайте да убивате муха, не дайте да посягате към мухите. Не е хубаво да се убиват мухи. Но... But the thing is, if you look at their eyes, you see these two large eyes, and there's individual eye facets on these eyes. Както знаете, очите на мухите са фасетни, са мултифасетни. Има такива малки очички в всяко око. Now, think about each one of those individual eye facets as a camera. И сега си помислете за всяко едно от тези малки фасетни очички като за камера. And why flies are better than all other insects? There's many reasons. И една от причините мухите да са по-добри от всички други насекоми is that in all the other insects it's just one camera per facet. Че при всички останали насекоми имаш само една камера за фасет, нали, за фасетно. But flies have separated this tube-like camera back to the original photocells, so they now have 7 per photo unit. Докато мухите са се адаптирали и се еволюирали по начин, по който в момента във всяко фасетно око на мухата има всъщност 7 такива камери. So when you go like that, така че като посягате към мухата, they process the information so quickly and take so many angles that it's like them being in the Matrix, you know, when they go, oh. Така че като посегнете към мухата, тя процесва, така обработва информацията толкова бързо, че се получава малко като в матрицата, с забавено движение. Виждат всичко. Подробности за мухите, кога можем да чуем и къде? Подробности за мухите можем да чуем в събота на 19 ноември на форума Рацио. Ерика е наш гост, където там ще говори, разбира се, малко повече за мухите, за тяхната роля в екосистемите, за тяхното интересно биологично устройство, разбира се. Благодаря ви, че бяхте мои гости. Прииска ми се да съм муха.